Остава хора. Аз от отдавна даже не съм правил такова клипче. Не знае от колко отдавна, но вече няколко месеца не съм правил такова видео. Ау, ау, ау. Ау, ау, ау. Аз имам нов PlayStation. Днеска можем да направим нещо друго. Не зная какво ще направим, но каквото искате, напишете долу. Напишете долу какво искате да играем в другото видео. Айде, чао! Бягаме по бита, като ми няма. Влизам като Барселона, късам ги като